А? Това е сериозно ли? Избяга, what? Здравейте и добре дошли обратно в Need for Speed. Предния епизод направихме това невероятно дрифт чудовище, което виждате пред мен. Но днес автомобилът, който съм си харесал да направя днес, е специален. Нека ви го покажа. Колата, която съм си избрал да направим днес, е тази Toyota Supra. Това е легендарен автомобил, един от любимите ми автомобили. Тази невероятна Supra с нейния 2JZ GTE двигател, 6 цилиндров, 2 турбини. Това е уникална кола, която с подобрение е способна да надхвърли 1000 конски сили и дори, не знам, може би над 1000 конски сили. Това е една невероятна кола и просто няма втора като нея. Всички обичаме Супрата и днес ще направя един специален билд. Първо, не ми какви боди китове има. Напрех, че ако някой сложи боди кит на Супра, ще отида и така с удоволствие ще му залепя блага шамар. Та нека видим какви опции има. Добре, че е само един. В никакъв абсолютно никакъв случай не бих сложил този боди кит, освен ако не ми дадат още една Супра с каквито искам части поне. Тогава бих го сложил, може би. Сега, тъй ли какви опции имаме за предна броня? Та тук може би ще има нещо малко, мале. Предположих, че ще има нещо малко по-нормално. Сериозно ли Need for Speed? Сериозно ли Ghost? Ще сложите това изчадие. Просто вижте тръбата на интерколера. Това е толкова тънка тръбичка. Сигурен съм, че пътчетата за радиатора имат по-големи тръби. Вау, това е изключително грозно. Това всъщност, тази броня на Need for Speed не е никак лоша. Дори бих казал, че ми харесва, но пак е с тази тънка тръбичка на интерколера се поддава. Това е... Не, просто нека не слагаме брони. Имаме само тези два избора и да видим какви избори имаме за преден сплитър. Та, имаме някакво опции и може би тази последната е най-добрата. Та нека я сложа още сега, тъй като най-вероятно няма да слагаме сплитър на тази Супра. Имаме ето тези остри работи, които са направени за да ви отсекат краката при преден челен изблъсък или каквото и да е. Защо? То има тази грозотия в играта. Повръщаме се. В смисъл, повече дупки не можахте ли да сложите на предния калник? Направо да го бяхте свалили. Нека никакви опции има за огледала. Имаме само тези огледала. Окей, имаме само един избор за огледала. Да видим какви прагове има. Имаме само едни прагове. Окей, Супрата явно няма чак толкова много части. Поне за сега. Нямаме и опции за фаровете, което е интересно, защото, интересен факт, Супрата има два типа фарове още от фабриката, които може да си е можело по-точно да си избереш. Едните са били светли, другите са били с тъмен фон. Има именно тези, които виждате сега пред мен. Да, това е всичко до тук. Стигаме до задните калници, нека ми какви опции има. Има това нещо, което добавя нещо долу на самата броня и този калник. Та не би сложил това нещо, не сега, не днес, не и никога. Та да видим какви спойлери имаме. Може да махнем спойлера. Сега говорим. Между другото, има нещо специално в Супра без спойлер. Не знам, може би някой от вас искат да ме изгорят, да ме намерят и да ме изгорят жив за това, че казах, че Супрата изгледа добре без спойлер. Но това е изцяло мое предпочитание и най-вероятно ще сложим някаква пейка или поне малка табуретка този епизод. Да видим какви опции има за задните брони. Имаме това нещо, което дава дупки и да. Всъщност, това е нещо, което бих сложил на колата си. Това е съвсем леко подобрение, въпреки че не е подобрение за мен, но е съвсем лека промяна. Това е думата, която търси. Да, сега, не ви какви ауспуси имата. Това е, да, предположих. Това, ако си спомняте предния епизод, правих една шега, че в ауспус на бирзито може да поберем две бебета. Едно бебе в левия ауспух и едно бебе в десния. Тук може да поберем повече от три бебета, повярвайте ми. Това е един огромен ауспух, може би 4-инчова тръба, но нека бъдем честни, това подхождане на Супра. Супрата е направена за един такъв гигантски ауспух. Holy moly, това е още по-голям
Ауспух. И мисля, че само тези, да, нека сложим метод този. Пише ли какво има? Не. Нещо да го комбинираме с GT Wing, да имаме само тези два Ауспуха. Черния също не е лош, но предпочитаме с този. Сега, на един дефузиор и... Добре. Мисля, че вече се избрали дефузиор. Но нека видим какви други избори има. Очудващо, супер тема, интересни избори за дифузиори. И искам да сложа дифузиори, той най-вероятно ще бъде с този. Има нещо специално в него. О, тази задница. Уу, нека сложим ето тази... Не, нека не слагаме това. Забравяйте какво съм казал. Та, сега суперата ни е супер. Нека сложим ето тези работи, защото напълно забравяй за тях. Може би ето този вариант, по-дебеличкия. Така, сега, какво може да направим? Може да снежим колата и да изберем някакви джанти. Като цяло, избора на джанти е по-лесен, когато стенът е оправен и всичко е както трябва. Защото може да си представим как ще изглеждат и задните джанти. Та сега, да изберем нещо интересно. Предпочитам нещо с много-много работи по него. Например, ето тези джанти. Мисля, че имат и вариант с по-дълбока чиния, които би трябвало да са някъде по-напред. Нека проверим набързо. Да, нека са тези джанти, защото имат вариант с дълбока чиния. Също така, и ето този тип джанти подхождат изключително много на една супра. Също и ето този тип джанти, T37, но за този епизод, всъщност, нека изпробваме ето тези джанти, T37-те. Тъй като мисля, че не съм ги слагал на друга кола, със сигурност. И също ще направим ли за задните. Окей. Тук има малка промяна в плана. Защо по дяволите? Окей. What? Тези бяха с виде края, нали? Окей, това е интересно. Мисля, че тези, които сложих отпред, нямаха ви. Бях само T37, които... what? Волк, защо си правите така? Имелат на джантите. Мисля, че ги минах току-що, нали? Това е проблем. Това е голям проблем. Мисля, че нямаме еднакви джанти за отпред и отзад. Което е странно. Та, виждате колко по-дълбоки са задните джанти. И това, честно казвам, не ми хареса, тъй като това не е дрифт билд. Но все пак, нека ги прежалим да ги използваме. Когато ги направим една идея по-тъмни, не би трябвало да се лечи. И също така ще увеличим размера на предните джанти. Или, всъщност, нека видим дали има нужда от това. Не, така са идеални. Та, сега, нека им променим цвета. Искам да ги направя, може би... нещо от сорта някакъв по-тъмен цвят. Нека всъщност да видим как ще изглеждат черни и отпред и отзад. Ууу, изглеждат интересно. Но може би ще им променя цвета съвсем леко или поне самият тип на боята. Смятам, че сатин джантите изглеждат уникално. Така, да видим какво имаме и за втори цвят. О, може променим и дори това средното пръстенче. Окей, това ще го координираме с спирачните апарати. Та, колкото и да ми харесат фабричните спирачни апарати, смятам, че са твърде малки. Та, ще направим нещо по-голямо, ако избера правилната опция. Аха, ето, калипърс. Така, ще сложим брембота отпред и отзад. Така, ето ги премотата. Ще ги сложим отпред и отзад. Та сега. Суперата ни вече изглежда по съвсем различен начин. Само благодарение на тези джанти. Така, да променим цвета. И по-важното да видим какви дизайни има от други играчи. Дали има нещо, което ще ни грабне окото. Дали има нещо, което изглежда добре. Честно казано, това сиво ми харесва много. Изглежда доста интересно. Да видим какви други цветове има. Това е може би нещо Gun Metal Grey или нещо от сорта. Но да видим какви други дизайни има. A few moments later. Изглежда, че човек, който е правил този дизайн, е бил на тежки наркотици. Между другото, забравих нещо изключително важно. Именно да видим какви опции имаме за предния капак. Та, имаме това нещо, което
изглежда се едно излязло от бързи и яростни. И имаме този капак, който явно всеки, абсолютно всеки има на супрата си. Явно дава някакви магически сили и супрата лети или или дава 1 милион конски сили. Но все пак изглежда добре и вероятно ще обслужвам тази кола. Интересно ми е защо Toyota не са искали да направят нещо подобно. Може би защото не искаш целият Ниагарски водопад да се излива в двигателя ти, когато вали. Но все пак това изглежда много добре и всъщност мисля да го сложа на колата си, защото добавя допълнителен детайл. И с това мисля, че нашата Supra е почти завършена, но не съвсем, защото трябва да добавим и табуретка на багажника. Това е... това всъщност... Това не е пейка. Това е маса. Това е маса за хранене. Просто тук може да седнете на задния капак на колата си и да хапвате преспокойно. Защото това е един гигантски спойлер. Но, има и по-големи, спокойно. Big One Gang тук що започва. Така че, о, бой. Та, има интересни избори със сигурност и честно казано, този не изгледа, този последния не изгледа кой знае колко зле, но искам да използвам ето този спойлер. Да, моята Supra би изглеждала по подобен начин, ако някога си купя Supra, който дай боже някой ден. И сега, остана да измислим цвят. Та, искам да я направя може би някакво тъмно лилаво, защото не сме правили лилави коли, а лилавото е толкова underrated на цвят. Смятам, че изглежда фантастично, особено в правилната конфигурация. Та, може би ето това металическо лилаво и всъщност нека си поиграем малко със самия цвят. Направим може би малко по-светъл нещо от сорта и да му намалим сатюрейшена или не. Нека го сам така и да увеличим метално съдържание в самата боя. Също така, Шми 150 няма нужда да даваш супер много пари, за да ти направят специален цвят от McLaren Special Operations, който да сложиш на прекрасния McLaren 675 LT. Просто идваш при мен в Need for Speed и ти правим един идеален цвят. Едно към едно може да го изкараме. Да, дайки изберем този цвят и също така да го запаметим. Оу, за секунда си помислих, че всичко ще отиде по дяволите, но смятам, че колата не изглежда никак зле в сегашното си състояние и нека видим какви губи може да направим. Също така искам да променя спирачните дискове, защо тези изглеждат малко ръждиви, а не искаме това на супрата си. Нека сложим ето тези, може би ето тези спирачки с леките вдълбнатини, които реално оказват доста по-голямо влияние от тези дупчестите, тъй като тези имат ефект. Мисля, че охлаждат самите дискове по-добре. Самите дискове се охлаждат по-добре и това е точно причината, поради която ги виждаме на състезателните коли. Та сега, направим и гумите. Нека сложим нещо... това беше изчупено. Не знам дали видяхте това, но съм се е показал в клипа. Това беше доста така интересен глич, но... Не смятам да използвам срещнати гуми. Може би ето тея Toyota и отпред и отзад. Не знам как ще изглеждат те. Или да ги сложим само отзад. Не знам. Нека видим как изглеждат и на двете места. Toyota. Забавно е, защото кога ще казвам бързо Toyota. Да. Toyota. Ще сложим Toyota на нашата Toyota. Това беше bad pun. То много, много, много лоша шегичка. Мисля, че вече нашата супер е готова. Въпреки, че не съм сигурен за надписите на гумите, смятам, че тя изглежда доста добре в сегашното състояние. Та сега, време е да видим колко коня ще изкара тя. И тук видях нещо, което ме удари дълбоко. Защо Need for Speed? Защо Ghost? Тук има нещо, което са направили изключително грешно. Защо по дяволите тази Toyota има 222 коня? Тъй като изрично сте написали в описанието на самата кола, преди да я купим, че има 2JZ GTE двигател, който е двигател с две турбини, а не атмосферния. Атмосферния наистина е 222 коня. Но двигател с двете турбини е 300 коня и дори над 300 коня. 300 коня казват, че е Toyota. Същност е с няколко коня отгоре, мисля, че нещо от сорта на 330, 340, както и да е. Но... това ме ядоса.
Или не съвсем. Да, нека го макс апгрейднем, защото това все пак е 2J. Това е един невероятен двигател и сега ще изкараме поне 1000 коня. Това предсказвам аз. Дали ще стигнем 1000 коня? Така, да сложим нашия любим турбочарджер. Ето този E-Style. E-Style to the east, to the west. Така, всичко на макс. Ignition и ECU. Мисля този път да не апгрейдвам блока, тъй като това ще ни даде предостатъчно мощност, но ако стане пак като BRZ-то и ни даде 150 коня отгоре, тогава окей, дай ми го. Но вече сме на 944 коня и май ще имаме нужда от този двигател. Дано това не е една от тези ситуации. Така, този път ще сложим тайм рефил и също така ще подобрим окачването и всичко останало. Дано този път не се озовем в ситуация, в която имаме нещо от сорта на 996 коня или нещо от сорта. Така, ще сложа ето тези грипави гуми, тъй като това искам да е по-скоро грип билд, въпреки че знаете ли какво? Нека направим драг билд. Тега, да, за разлика от BRZ-то, тук нямам реална представа какво ще се случва с тази суфра и да ви какви коне ще ни даде този блок. Окей. Просто сега, как да не дадем 32 000, как да не си изкарча и последните пари за тоя шибан блок, въпреки че намаля ускорението и максималната скорост, което не знам как става. Може би въртим твърде много гуми и това е причината, поради която има по-бавно ускорение, но просто не мога да се реша с тези гуми. Не, искам да махна тези гуми. Просто с всяка секунда, в която ги гледам, просто си казвам не. Това не са подходящи гуми за тази кола. Не е на супрата. Сега е време да настроим тази кола. Те искаме нещо средно между грип и дрифт билд, по-скоро към грип. Затова ще намалим налягането на предните гуми. Ще увеличим налягането на задните гуми или не всъщност. Ще намалим също така налягането на задните гуми. Сега ще поиграем с стиринг, рейнджа и стиринг респонса. Естествено ще ги максаутна или почти напълно ще ги максаутна. Да, ще оставим дрифт стабилитето, също така ще сложим ланч контрол. Ще сложим диференциала, една идея по-към заключен, защото ни трябва правилен ланч. Даунфорса, да, ще го увеличим. Спирачна сила, нека... Нека увеличим, примерно ето така. Брейк байас ще е по-скоро към задницата, тъй като имаме доста мощност там, искаме да овладеем. Окей, поиграй си малко с настройките off camera и смятам, че това е може би един от най-добрите тюнове, така да е, настройки, които може да сложите на една супра. Та, увеличих, вау. Намалих налягането на предните и задните гуми, увеличих стиринг рейнджа и стиринг респонса, също така. Включих ланч контрол, сложих диференциала, една идея по-към заключен. И всъщност, знаете ли какво? Ще сложа още една идея по-към заключен. Смятам, че това ще е добро попълнение. Също така поиграх си малко с спирачките и сложих спирачния байас към задницата, тъй като имаме много мощност там. 1100 коня, да бъдем точни. И силата на спирачката е по-скоро към слаба. Също така промених свои баровете и пружините. Промених и нютрото. И това са нашите настройки. Та сега, нека излезем на улицата и да я покараме, защото това е един звяр. И сигурно искам да го чуя как звучи. Това нещо със сигурност звучи уникално, но сега нека се върнем обратно в гаража да променим регистрационния номер. Също така, това е едно нещо, което изпуснах, и също така стоповете, защото това са две важни неща, без които не може. И ето ни обратно в гаража, та... Нека видим как изглеждат тези LED стопове. Смятам, че ще изглежда доста добре. Оу, бой! Това наистина изглежда интересно. Нека ги сложим. Окей, вече нашата супра е официално завършена. Та, това е нещо, което промених. Ако го виждате, напишете им в коментарите, тъй като е сравнително трудно забележимо. И също така промених и задния номер, написах 2J4D, because we rock in the 2J, boy. И това е нашата супра, изглежда уникално, звучи уникално и сега е време да видим дали се представя уникално и на пистата.
по-точно на пътя, тъй като технически нямам писта. Което между другото е много добро нещо да добавят в следващия Need for Speed, Need for Speed 2017, както и да е. О, тези LED столпове изглеждат уникално. Определено изглеждат по-добре, отколкото си ги представях. Та сега, нека харесаме едно състезание и също така този номер. О, тези столпове. Та е супер, толкова добра. О! Сега, да видим едно състезание. Та искам да направим едно драг състезание, което се намира ето тук. Това е състезанието, което искам да изпробвам. Каза се Speed Tunnel и нека караме до там. Тази супра. О, бой! Искам супра. Сериозно ли? И си достатъчно нагъл да ми свириш. По-точно да, аз съм виновен случай. Обаче си достатъчно нагъл да ми свириш, ти ми бусна супрата. Педрас! Добре, кой ви е давал книжки? Смисъл... окей? Първо е блъсна онова грозно нещо, не знам доч ли какво е. Може би една от най-грозните коли. Та, блъснаха ми две коли последователно. Нека видим дали имаме наистина too much power. Ма имаме too much power. Та кола е... Това е толкова бързо. Тъй като тя е сравнително лека и има 1100 коня. Просто звучи уникално. Кара се уникално и просто има е това усещане, което не може да ви доставя нито една друга кола. Това е супер. Тя е една. Може би нямаше да е никак зле, ако бяхме направили самите настройки да са малко повече към дрифт, за да може да вземем някакви завои, но пък това нямаше да бъде добре за драга и се бусна на някои места. Сега е време да видим как се представя това чудовище на магистралата. Вау! Това беше страховит сблъсък. Има пръснати чаркове навсякъде. Holy moly, това беше толкова силен сблъсък, тъй като продължахме да скоряваме. Господина с корвета, мисля, че няма никакъв шанс. Особено когато се състезава срещу това чудовище. И вече сме на 300 км в час. Вау! Това е много. Това мисля, че не беше състезанието. Не, това не ни беше състезанието и се блъснеме отново. Ясно защо суприте са сравнителна реалност. Особено цели супри. Тая кола е невероятна. Ускорява толкова бързо. И е толкова трудно контролируема. Нямаше да е никак зле, ако имахме и малко повече управление, но това е нормално, когато имаме 1100 коня и нямаме почти никакво сцепление. Да, стигнахме до състезанието. Естествено обърках пътя. О, бой. Това е... това е объркващо. Защо? Предния епизод си поговорихме малко защо стават тези работи при мен и... може би има нещо странно при мен самия. Сега. Нека се пуснем в това състезание и да издухаме всичко живо. Няма ламбота, няма каквото и да е. Просто супер да си е супер. Интересно ми срещу коя кола ще ни пусне този път. Той е сериозно ли избяга? What? Тогава знаеш, че супрата ти има твърде много мощност. Тогава знаеш, че супрата ти е твърде бърза. Добре, направихме един читав бърнаут. Естествено, няма да успея да оцеля шибаното нещо и... даже караме на прекъсвач, но това е 2J и на него не му пречи да... стои на прекъсвач. Прекъсвач. Дори и цял ден. Но мисля, че това беше сравнително лошо представяне. Ще трябва да пуснем още един рунд. Тъй като този път се надявам опонента ни да избяга и нямаме 8 скорост, сериозно ли? Нямаме доста сравнително ниска максимална скорост. Очаках повече, тъй като това е супер все пак. Но това не е зле, не е лош резултат. Окей, време е да се правим отново на това състезание и този път се надявам опонента ни да не избяга като този предния. Даже не видях какво беше. Май че беше GTR. Стори ми се, че е GTR.
Какво подявате? Отново ли няма опонент? Защо бягайте, бе, хора? Искам да запиша клип. Окей, нека се надяваме на едно по-достойно представяне този път. Ца, концентрация. Аха, това е перфектен бърнаут. И това нещо си набира обороти толкова бързо. Окей, перфект ланч. Сега само да не я караме на прекъсвача, всичко би трябвало да е идеално. Влизаме с почти 300 в самия тунел. 290. О, и мога да взема за хубаво. Това нещо е глупаво бързо. Сега ще караме на прекъсвач, нали? Не! Това ми наранява ушите. Не, горката Тойота. Горката Супра. Не заслужаваш това. О, бое. 28 секунди. Най-бързото време, сметка. Най-бързото време, което съм изкарал на този мап, на това нещо, на този драг, е 28,02 секунди. Това беше с чупеното Порше, което е нереално бързо. То просто е счупено. Няма някакво коли в играта, които са счупени. Това изкара колко? 28,26 ли нещо от сорта? Дейм, това беше впечатляващо. Да, дави ги спадам, това ми ще бъде всичко от днешния епизод. И от тази невероятна Супра. Надявам се да се видим и следващия клип на Need for Speed. Чао!